Здравейте! Аз съм вашия виртуален гид и в следващите минути с помощта на аудиовизуалните технологии ще ви пренеса назад във времето в земята на Абритус и император Деций Траян. Наследници сме на богата история, която ни кара да се чувстваме горди и да се замислим за това какво вършим и дали то има обществено значение. Търсейки отговорите се докосваме до историята, защото народ без история не е народ, са казали мъдрите. Ако искате да разберете как за първи път римски владетел загива в сражение с противника, да проследите пътя на готите и римляните, да научите важни факти от историята на тези два народа, останете с нас. Античният град Абритус, чието останки се намират край съвременния град Разград, е свидетел на една от най-трагичните за Рим битки. Скъпи приятели, антични римски градове има открити и експонирани на много места в България, но Абритус е известен със сражението между римляни и готи през 251 година, което загиват римският император Траян Деций и неговият син Херений Етруск. Траян Деций дошъл на власт, след като част от дунавските легиони се разбунтували и той бил изпратен в Мизия от действащия император Филип I араб да ги умиротвори. Роден в земите на Балканския полуостров, Деций бил съпричастен към съдбата на местните войници. Когато пристигнал при метежно настроените легионери, те го припознали като свой лидер и го обявили за император, защото той бил един от тях. Генерал Деций се оказал принуден да ги поведе обратно към Рим, за да узурпира императорския трон. Това били смутни времена, в които често се сменяли владетели. Епохата е известна като ерата на войнишките императори. В средата на III век нашествие на готите създало сериозни проблеми на империята. През есента на 250 година три военни колони, водени от готския конун Книва, идващи от провинция Дакия, преминават Дунава и опустошават Долна Мизия, Тракия и Илирия. Готите обсаждат град Никополис ад Иструм, преминават Стара планина и превземат Филипопол, днешен Пловдив. Римските войски са нападнати изненадващо и разбити при Августа Траяна, днешна Стара Загора. При известието за нападението, император Траян Деций потегля от Рим в помощ на нападнатите провинции. Зимата на 250-251 година император Траян Деций прекарва в Ескус, днешно село Гиген Плевенско, реорганизирайки войските си. През пролета на 251 година войските на готите се насочват към река Дунав с намерение да я преминат и да се оттеглят, натоварени с голяма плячка. В опит да ги спре, Траян Деций разполага войските си на лагер недалеч от Абритус, до брега на река Бели Лом, при днешното село Дряновец, Разградско, и остава тук в изчакване на противника. През юни 251 година, в блатиста местност до брега на тази река, става решителното сражение. Първоначално, с привидно отстъпление, готите увличат в засада и разбиват военната част, водена от по-големия син и съимператор на Траян Деций, Херений Етруск, който е убит. След това е разбита и основната армия, водена от Траян Деций в опит да отмъсти за сина си. Императорът загива в сражението, като според някои късни автори затъва в блатото. Посредством реализирания проект на община Разград, Абритус, мистика и реалност се даде нова форма на живот на античния град. Съхрани се не само съграденото, но и древните обичаи се вградиха в съвременния живот на града. Основната цел на проекта Абритус, мистика и реалност бе да се развие потенциалът на национален археологически резерват, чрез превръщането му в значима атракция като основа за устойчиво развитие на туризма и повишаване привлекателността и конкурентоспособността на община Разград, както в национален, така и в европейски план. Благодарение на този проект, Абритус се радва на увеличен брой туристически посещения. По проекта бе реставрирана и консервирана крепостната стена на града, която е дълга 1500 метра. Абритус е градът с най-добре проучена укрепителна система. Оформен е театрон с 200 места, изградени са част от кулите, от които може да се види целият археологически резерват. Новост е и интерактивния музей, в който с съвременни методи и по забавен за посетителите начин се представят бита и култура на древните обитатели на тези земи. Магията на древността е съхранена с реализирането на исторически фестивал в Разград. Ако искате да усетите атмосферата на военния лагер, да се сгреете от огъня на легионерите, да вкусите от гозбите на римляните и да повървите по пътеките на миналото, заповядайте в Абритус, античния град, който е възроден за съвремието. Историята е учител. Ние сме горди наследници и носим в сърцата си посланията на древността.
Разград и Абритус ви очакват. До нови срещи!